Здравейте, аз се казвам Мария Ковачева, студентка съм в четвърти курс в Югозападния университет Неофит Трилски със специалност педагогика на музикалното изкуство, факултет по изкуствата. Днес аз ще бъда вашият преподавател. Темата на днешният урок е 24 май, ден на българската просвета и култура и на славянската писменност. През 1968 година Българската православна църква въвежда като литургичен календар Григорианския календар. Но поради вече установената гражданска традиция, светското, гражданското и държавното честване остават на 24 май. На този ден в България се чества българската просвета, култура и създаването на глаголицата от Кирил и Методий, известни още като Солунските братя. Те са братя теолози, родени в Солун, Византия през 9 век, които развиват мисионерската дейност като проповедници на християнството сред различни народи. Солунските братя са византийски дипломати, християни, мисионери и създатели на глаголицата. Те са канонизирани като светци за превода и популяризирането на Библията на старославянски език и разпространяването на християнството сред ранно-средновековните славяноязични народи. Титуловани са като равноапостоли и славянски апостоли. Православната църква ги почита и като едни от светите седмочисленици, заедно с техните ученици и последователи – Климен, Наум, Ангеларий, Гораст и Сава. Историята за написването на химна на Свети Свети Кирил и Методий ви представих в урока за първи български композитори, първа част. Първоначално химнът е включвал 14 куплета, като днес най-често се изпълняват 6 от тях. В края на 20 век папа Йоан Павел II обявява двамата братя за покровители на Европа. Сега в много държави, приели кирилицата за своя писменост, се чества този празник, като Русия, Украина, Беларус, Сърбия, Северна Македония, Черна гора, Чехия, Полша, Словакия и други. Дори Румъния е обявила със закон 24 май за ден на българският език. А сега си отворете учебниците на страница 91, за да изпеем заедно химна на Свети Свети Кирил и Методий.
Това беше днешният урок. Довиждане!